Здравейте хора, съм Пенчевич. Днес ще играем Clash of Clans. Това е първи епизод. И така да започваме. Не съм много добър, преди бях много добър. Халът, ето тази голямата къща. Ми беше някъде 8-9 левел. Не знам точно, но се изтрих. Ще спра за малко на пауза. И така завърнах се. Това е за сега. Моето, как да го нарека, моето акство да кажем. И ще нападаме днес. Търся повече пари от капки, защото нямам пари, а пък имам много капки. Този епизод може да е малко по-кратък. По-скоро ще е малко по-кратък. Не знам към колко минути, но 100% ще пуснах да нападам. Просто се отказвам, защото не искам да го нападам. Изгубих си 2 човечета. Да ги направим, ще изчакаме 40 секунди. Съм го пуснал на буст, да събира по-бързо пари. Тук имам някакви огради, защото нямам просто къде да ги сложа. Не заради друго. Това с малко ще стане. Както видите, го правя на 4-ти левел. Така, още 10 секунди. Ние с вас ще се развиваме. Така отново да започнем да търсим. Ще се опитам да направя хала пак някъде към 8 левел, колкото си бях преди. Понеже така мога да стърся много време, ще нападнем тук гоблините. За този път са доста силни. $15 ще пусна. Пускам още 15. Този път гоблините имат доста хубава защита, преди нямаха. Тук пускам 20. Защо нападат оръжията? Използвахме всичките и няма да бием. Защото тези тапаци не искат да нападат оръжията им. Defeat. Поне взех 4000. Това ще дам 5 кристала. Да го махна. Това цяло 3000.
така. И тук 4000. Чудя се дали да направя един драфт на Food Simulator. Но не, няма да правя. Това беше всичко от мен. Аз бях Перчевиджи. Абонирайте се, оставете по един лайк и до скоро!